Всички сме били в тия война, майка му дела. In most disputes, the basic aggressive threat signals are strong enough to put a stop to the dispute without the contestant. Влак, всеки скъпаняк, тук трябва да е ясно, трябва място е тясно. За поредната ми рима, направете подамина на подземните канали. Двама контрадмирали, вижте двама генерали на подземните канали. Екстремали с микрофони, стават думите патрони, става ритъма оръжие. Но няма полиция в полицейското окръжие. Вече съм започнал, кой ще ме прекъсне? Не мога да пропусна поне. Аз ще кажа, става дума за грамажа, за помпажа, прилизаваш марихуаната с помпажа. Тътъна, ти гледаш към небето, ритъма се чува някъде долу. Не обичам да се хваля, за това пък не го правя. Но пък викат ми газара и това ми се отдава, йоу. Римата пак е с мен, кой е с мен, кой е против мен. Този светълден зелен и за моите и за мен се питам. Дали ще има папироси, някой ли ме буда, някой ли ме носи. Питай с кой ще спаса, цепи махалата. Нокаут с масури в ръката. Негативното на хапа и на кръсто стъпа. Удърти ми е фен, всеки ден играе с мен. Гърда ми тече, доскато за кафе, когато видя адреналина ми започва да расте. Много нависоко. Скуба дуба и се гмуркам много надолу. Вика ли му хип-хоп? Вика ли му хип-хоп? Вика ли му хип-хоп? Вика ли му хип-хоп? Едно, две, с микрофона в ръце. Чума твоето клише, като череп на пръсце. Парен, чук, аз отново съм тук да пукна този целия букук. Моя антазвук, аз и моята банда. Това е олдскул пропаганда, свободен стил, нокаут Бургас, викай дара. През уредбата у вас, аз влизам без да питам, нагада ще разчитам да ви сритам. Се умитам, аз не злитам и заемам своето място. Започва моя сет и в тунела става тясно, а надясно е опасно, когато съм на ринга. Ще изригна, аз съм лукавно да рими. Ако можеш попречи ми, ако не помогни ми. Ако можеш по причини, ако не, ти помогни ми да покажеш що е то истински рап. Какво е да си добър и да рими ти да си богат. Хардкор ад, главата клатиш няма как. Ритъмът те пуска, се едно те пуска, тварен влак. Ритъмът те пуска, се едно те пуска, тварен влак. Ритъмът те пуска, се едно те пуска, тварен влак. Мистер Спек, мистер Пуша само крек, мистер винаги напред. Печелиш билет за подземните канали през уредбата от вас, където ние сме двама урбан екстремали разбрали. Носа кецове, здрави маратонки, а ти обулво своите марти звонки ненормални. Ти не си добре да вариш бомб срещу моето наргиле с микрофона в ръка. Съм като Тайсън на ринга, пращам те в нокаут дори преди да мигна. Ще изригна, аз съм вулкан от криви риби. Ако можеш попречи ми, ако не помогни ми. Ето ме отново, влизам с ми от олово. Кисията, ракията, не чакам кате на готово. Не ме интересува, който да не се мести в моето среден пръст. Човека, който брой го, седемици строй го. Нека стана сърче, всичко смята, че усещаш вдъхновението мистично. Критично е моето мислене. Той не ти пищо, справя се отлично. Казва ми човека, но остава безразлично. Душата на поета, напредната ракета, аз отново съм в плета. Духа, лицето с униформа да го духа чайкето. Което кръчмата пък, ама дринк, ама дрънк. Добавка, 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 кръчмата пък, ама дринк, ама дрънк. Кръчмата пък, ама дринк, ама дрънк. Да продължаваме ли?